трябва да сме на 4 ROAS, иначе не ни излиза сметката. Ако имаш онлайн магазин, най-вероятно си го казвал или си го изискал от маркетинг агенцията. През последните няколко месеца сигурно съм направил над 100 одита на онлайн магазини и виждам едно нещо, което се повтаря отново и отново, и това е едно убеждение, което много собственици онлайн магазини имат, и то е, че ROAS е някаква основна метрика за успех на рекламите. И вече след над 10 години пускане на реклами в Мета, мога да ви кажа, че въобще не е това. Реално проблемът е друг, затова много собственици се обръщат към ROAS. Едно от нещата, които много често виждаме като проблем, е, че продуктът няма повторяемост на поръчките. Хората не си поръчват втори път и затова си принуден да търсиш печалба на първа поръчка. И второто, което е доста по-често, е, че не си знаеш икономиката на продукта. И оттам не знаеш как да зададеш ясна цена за придобиване на клиент, не знаеш какво е lifetime value на този клиент и не можеш да прогнозираш на какво ниво на бюджет в Мета ти си profitable или излизаш на нула. Оттам идва и разчитането на някаква измислена ROAS цифра. Защо това е проблем реално? Защото води до грешни решения и нереалистични очаквания. Точно заради това имаш и агенции, които ти обещават 50 ROAS или ти връщаме парите. Истината е, че сам по себе си ROAS-ът не ти казва нищо. Затова направихме напълно безплатен Unit Economics калкулатор, за да можеш да си сметнеш абсолютно всички цифри, да си зададеш реални цели за рекламата на ниво ad spend, на ниво lifetime value за 3 месеца, за 6 месеца, за година. Коментирай ROAS и ще ти пратя линк директно към калкулатора, заедно с видео, в което обяснявам как да го използваш.